Сигурно сте чували, че ChatGPT използва огромни количества вода. Но каква е връзката между изкуствения интелект и водата? Всъщност, когато ChatGPT работи, заявките се обработват в огромни центрове за данни, а сървърите вътре отделят много топлина. И именно за охлаждане на част от тези центрове за обработка на данни се използва голямо количество вода. А като стана дума за топлина, в тези летни жеги изборът на дрехи също има значение. Белите и светлите дрехи са много подходящи, защото освен, че носят и привличат позитивна енергия, те отразяват и слънчевата светлина, а тъмните дрехи поглъщат по-голяма част от нея и се нагряват по-бързо. Освен цвета, кройката и материята също имат значение. А добрата новина е, че нашите дрехи са в светли цветове, кройката позволява на кожата да диша, а материята е памучна. Можеш да разгледаш нашите предложения на сайта ни.